Янков. Тодоров. Кремелиев от дясно. Тодоров предпочете да играе с Боримиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Един, бих казал, изумителен гол. Ето за такива изпълнения. Публиката ходи по стадионите. Такова нещо хората искат да наблюдават. Наистина един гол, който, предполагам, уважаеми зрители, е доставил удоволствие и на нас. Станимир Стоилов. Хитро подаване към Наско Сираков. Да видим какво ще направи централният нападател на Левски. Димо Момиров посочва бялата точка пред вратата на Ненов. Надявам се, че ще видим още веднъж повторението. Имаше съприкосновение с Сираков на бранител на ЦСК. И предвид на това, че футболистите на ЦСК не протестират, смея да твърдя, че Дуспа наистина имало. Ето го този момент. Да, безспорно. Дуспата е точно отсъдена от Момиров. И сега един психологически двубой. В рамката на вратата ще бъде Румен Ненов. Предполагам, че капитана на Левски Наско Сираков ще застане за топката. Минутата е 24-та. Сираков. И 2-1 за Левски. Безпощаден да е голмайстора на сините. Мнозина от вас може би си спомнят, в миналия кръг Наско Сираков пропусна от бялата точка в матч срещу Ботев Пловдив. Но както заяви самия той след матча, трудно му е да се концентрира, когато отборът му води с 3-0. Ето, че показа, че когато положението е доста сериозно, както е досега в матча с ЦСК, той умее да реализира още веднъж повторението. Не улучи, който е начало на ЦСК и на Левски, да е спокоен в този двубой. Поредно нарушение. Ако можем да имаме някакви претенции към футболистите, то те са точно от към фактора коректност. Това пък е скамейката на ЦСК. Видяхте Йордан Филипов, треньора на вратарите, най-близо до вас. Топка за Сираков в наказателното поле. Финт на Сираков. Подаване към Станимир Стоилов и това е 3-1 за Левски. Всъщност, може би Боримиров е голмайстора. В купа от играчи не можах да видя добре, но голът заслужава адмирации най-вече от към изпълнението на Наско Сираков, който за пореден път доказа, че знае как се надиграват бранители. Сега ще видите повторението на това положение. Минутата е 41. Ето подаването към Наско Сираков. Точно така, Даниел Боримиров е автор на голът. Кремелиев отново се е включил отдясно. Много активно и силно играе Кремелиев в този матч. Боримиров. Центриране. Сираков. Удар с глава на Сираков. И резултатът вече е 4-1. Много набъбна резултата в последните минути, но това е израз на надмощието, което сините упражниха след изравнителния гол на Петър Михтарски. Сираков отбеляза гол-близнак с този, който вкара и в пролетния полусезон срещу отбора на ЦСК. Извиси се над всички. Страхотен, неспасяем удар. Удар, срещу който дори и силен вратар като Ненов нямаше какво да направи. И така точно в 45-та минута на срещата виждате още веднъж повторението. Заслугата, разбира се, и на Даниел Боримиров, който светкавично центрира топката към Сираков, след като преодоля Войнов. Ето още веднъж Сираков, а топката Кремелиев. Боримиров към Сираков. Подаване с пета към Боримиров. Удар на Боримиров и 5-1 за Левски. Също един гол, образец, един гол. Просто бих казал плод на наистина голямото въображение в нападение, което демонстрират сините и особено техният капитан Наско Сираков. Като нямаше какво друго да направи, Сираков хитро, с пета, с левия крак, чукна топката към Боримиров и неговия удар направи за пети път Ненов безпомощен.
Това става в 74-та минута на матча по моя часовник. Ето още веднъж удара на Боримиров в долния десен ъгъл. Ориентира трудно и веднага даде възможност за ответна контра на сините. Добро подаване с глава към Златко Янков. И тук е до втора дуспа в полза на Левски. Янков се опита да финтира бранителя на ЦСКА, който паднал на земята, спря топката с ръка. Това става в 77-та минута на срещата. Наско Сираков отново ще бъде за топката. Румен Ненов в рамката на вратата. Сираков. И това вече е 6-1 за Левски. Очерта се един наистина разгром. 6-1 в матч като този. Не може да бъде нищо друго, освен среща, която очевидно футболистите, а и привържениците на Левски ще помнят дълго време. Но в интерес на истината трябва да отбележим, че резултата отразява показаното на терена. Вижте още веднъж изпълнението на Наско Сираков. Мощно, безапелационно. Знаете, до сега състава на ЦСКА има 2 победи с по 5-0. Ето да видим сега. Боримиров влиза в наказателното поле. Поредна опасност. Наско Сираков. Страхотно разбъркане и в крайна сметка 7-1 за Левски. Резултат, който наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето, че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСКА. Автор на този 7-ми гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4 точни попадения. Но този гол при всички положения, мисля, ще се съгласите с мен, уважаеми зрители, бе плод на тоталното объркване в защитата на ЦСКА. Това става в 90-та минута на матча. С тези 4 гола Наско Сираков вече има 10 отбелязани в шампионатни срещи срещу отбора на ЦСКА. Михтарски отново бе спрян от Пламен Николов. Виждате трибуните. Наистина голяма победа на Левски срещу неговия вечен съперник от ЦСКА. Крайен резултат 7-1. Снимка за спомен на сините в центъра на терена. Сега отново колегата Крум Савов ще потърси интервюта с някои от героите на срещата. Аз да ви припомня, че за вас също така работиха Георги Попвасилев, Крум Савов, а от коментаторската кабина на стадион Васил Левски за вас коментира Борис Касабов. Само след малко колегата Крум Савов, както вече ви казах, ще говори с някои от футболистите. Виждате в момента вратаря Румен Ненов е до него. Кременлиев, Стоилов глава, Иванов и това е вече 1-0 в 44-та минута. Прекрасен фалцов удар на Иванов с левия крак, намери левия долен ъгъл на вратата на Попов. Сините упражниха един натиск в края на първите 45 минути и за техна радост голът седи на 0. Вероятно. Боримиров и 2-0. 2-0 вече е една доста сериозна преднина за отбора на Левски. Боримиров, видяхте радостта на техническия щаб. Всички играчи в синьо са се вкопчили около Боримиров, за да го поздравяват. Той
осъществи пробива отляво пред Боримиров. Отново там и 3-0. Втори гол от Дуспа на Боримиров. Вече всичко е според правилата. Велев стреля и изпуска топката Димитър Попов и в 30-та минута на матча равенството е възстановено. Така след като и двата тима успяха да използват статични положения 1 на 1. Този път главната заслуга за изравняването е на вратарят Димитър Попов, който имаше време да стигне да покрие своя десен ъгъл на вратата, но хлъзгавата топка му изигра лоша шега. Велев в наказателното поле пред Попов. Ще донесе ли нещо това центриране? Прекрасна възможност, която не я пропуска Мариан Христов. И всичко това става в 7-та минута на второто полувреме. В 52-та минута на матча Левски повежда срещу ЦСКА. След тази добра атака на сините и не толкова равенство. Сега да видим при втория си опит Симеонов ще сполучи ли. И 3 на 1 за Левски. Всичко това става в 18-та минута на второто полувреме. 3 на 1 за Левски. Груба грешка, лоша шега изигра и терена на Галин Иванов. Въобще цялата отбрана на червените се стъписа и за Илиян Симеонов останал очи в очи с Димитър Попов. Не бе трудно да отбележи този много важен гол. Донев назад към Русев. Мариан Христов, Зафиров е до него. Нарушение срещу Мариан Христов е извършил Адалберт Зафиров. Видяхте как Донков не успя да отправи добър удар към вратата на Коли. А сега Дончо Донев ще изпълни прекият свободен удар. Високо центриране. Мариан Христов успя да излезе там и 1-0 за Левски. Разсеяна игра на защитата на ЦСКА. Видяхте как Мариан Христов се озова зад гърба на Зафиров и действително с един много труден удар от въздуха с десния крак изпрати топката в незащитения от Попов долен десен ъгъл. Всичко това става в 68-та минута на срещата. В този, бих казал, до този момент тактически матч Левски успява да поведе на своя стадион Георгия Спарухов срещу ЦСКА с гола на Мариан Христов. Вижте още веднъж повторението. Действително